Здравейте, това са новините на SE News за България. Днес ще ви представим една от отличаващите се PropTech компании Chaos Group. В началото на годината българската софтуерна компания Chaos, която спечели Оскар и Еми благодарение на технологичните си решения за 3D визуализация и рендеринг, обяви, че ще се слее с германския лидер в технологиите за рендеринг в реално време и управление на процесите по дизайн в архитектурата Inkscape. През март Chaos обяви придобиването на датската платформа за 3D визуализация Cilindo. Технологиите на Chaos се използват ежедневно от водещи студия за дизайн, архитектура, реклама, кино и специални ефекти. Разработките, създавани в София, оживяват в емблематични филмови заглавия като Game of Thrones, Avengers, Jurassic World. Какво ще се промени след тази сделка за българската компания, под какво име ще оперира, какво ще означава сделката за офиса в София и какви са планове за развитие на дружеството у нас. Това беше съвсем накратко, сега малко повече подробности за тази сделка. Българската компания Chaos обяви, че се слива с германската Inkscape, за да създадат световен лидер в 3D визуализация. Обединената компания ще запази името Chaos. Chaos постига най-високо ниво на визуализация, където вече не виждате разликата между реалността и дигиталния свят. Inkscape е много повече фокусирана върху работния процес, където фотореализмът може би не е толкова важен. Докато продуктите на Chaos се използват основно при архитектурната визуализация, т.е. повече от специалистите, които генерират тези зашеметяващи изображения, Inkscape се ползва главно от професионалистите в дизайна, т.е. от самите архитекти. Chaos е лидер при дизайн визуализацията. Причината сливането на двете компании да се обяви като обединение, не като закупуване, е, че са сходни като компании. Chaos е малко по-голяма, но като цяло имат сходен мащаб. Така че чисто финансовото изражение на това, с което се занимават, е сходно и за това подходящият термин е обединяване. Изключително интересно е да се подчертае, че колиризират всички цели, които са си поставили. Оценката от 1 милиард ще бъде реална и по този начин Chaos ще стане еднорог и то в скоро време. Кои са клиентите на Chaos? Освен от киноиндустрията, имат клиенти и от архитектурата. Как са разпределени те и кои преобладават? Архитектурата като индустрия е много по-голяма от филмовата. Поради тази причина на Chaos имат много повече архитекти като клиенти. Грубо казано, половината са архитекти, една четвърт са V-Effect студия, които правят филми, реклами и така нататък, и около една четвърт са продуктов индустриален дизайн. Това са големите брандове, автомобили, телефони, телевизори и така нататък. Chaos също така правят и откриват своята лаборатория за иновации в София, която е с цел да работи върху нерешени проблеми. Там ще бъдат концентрирани едни от най-силните мозъци в Chaos, които ще се захванат с задачи, които никой по света до сега не е успял да реши. Така че това ще бъде, може би, един от най-интересните екипи в компанията. Chaos ще работи с университети, защото тези проблеми няма да са чисто програмистки. Някои от тях ще са алгоритмични и ще са свързани с тежка математика, с статистика, с интересни сфери, в които специалистите ще могат да покажат както програмистките, така и анализаторските си умения и академичните си познания. Те няма да са само в София. Компанията ще работи с един от университетите в Прага, също с Германия, където в Карлсруе се намира един от най-силните технически университети в света. Ще работят глобално. Този екип няма да е само България, ще бъде управляван от България, но ще работи с таланти от целия свят. Софтуерната компания Chaos, която, както казахме, наскоро се обедини с Inkscape, обяви също, че придобива Cilindo, платформа за 3D компютърна визуализация на продукти в търговията. Придобиването на Cilindo дава възможност на обединените компании да продължат да надграждат визията си за създаване на водеща екосистема за 3D визуализация от начало до край. Заедно Cilindo и Chaos ще продължат да демократизират сферата на визуализацията, като направят съдържанието за 3D
augmented reality, добавена реалност и virtual reality, виртуална реалност, по-достъпно за всеки. Създадена през 2012 година, Cilindo улеснява визуализацията и продажбата на продукти чрез своята веб-базирана услуга. Тя поддържа 4 квинтилиона продуктови вариации и има над 18 милиона потребители месечно. Технологията на компанията трансформира основни данни за продукта в 3D съдържание, което лесно може да бъде интегрирано навсякъде. Продуктови конфигуратори, в добавена augmented reality или виртуална virtual reality реалност, интерактивен дизайн на помещения и други. Cilindo ще продължи да оперира като независима марка в сътрудничество с екипа на KS. Екипът от 164 служители на Cilindo ще продължи да работи от досегашните офиси на компанията в Бостън, САЩ, Копенхаген, Дания, Битоля и Скопие, Северна Македония. С придобиването екипът на българската софтуерна компания вече се увеличава до почти 700 служители по целия свят. По-голямата част от екипа на KS е в България. В Прага имат екип от около 40 човека. Там също поддържат много сериозна развойна дейност. Имат офиси в Лос-Анджелес в САЩ, в Южна Корея и в Япония. Те са основно маркетинг и продажби, които поддържат връзка с клиентите им. Петър Минев, един от съоснователите на KS, казва, че ние сме най-голямата школа в света за таланти в компютърната графика. Ние сме лаборатория за таланти в целия свят, най-голямата школа за таланти в компютърната графика в България, в София, тук в KS. Ако искате да се занимавате с програмиране на компютърна графика, най-доброто място в света е в KS. Останете с нас и вижте също нашите новини за Полша, Чехия, Словакия, Румъния и Унгария. До скоро!